И беше много, много интересно, защото аз имам спомен за тези неща, които са се случвали. И както съм гледал по филмите, персонала и лекарите, или това може би са санитари, нали, като ме бутат из коридорите, си говорят помежду си. И винаги съм мислил, че това е по-скоро похват на режисьора, за да те закотви във филма, за да почва си мислиш някакви неща, че това са хора, нали? Това са все пак нормални хора, това не са роботи. И го живях върху себе си. Аз тогава имах очакването, че целият свят трябва да ми обърне внимание и да ме спасява. А тези хора така най-спокойно ме бутаха към някакъв скенер. По-късно си дадох сметка, че това за тях е всеки дневни. Те го правят на ден, може би 30-40 пъти. Да дойде линейка, да те свалят от линейката, да ти вземат името и след това те закарат на скенер. И ако имаш инсулт или някаква друга машина. И така по един коридор ме бутаха и ме закараха в скенера. Той се минава в един тунел. Лягаш и те бутат напред и тунела е около теб. И чува се някакъв звук там. Те излязоха, очевидно, може би, защото има радиация, не знам. И аз останах сам.